Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли. Споделяме Евангелието по целия свят. Темата днес – силна църква. В тази страна и по целия свят има стотици и хиляди сгради, които се наричат църкви. Някои от тях са големи, а други малки. Някои са слаби, а други силни. Истината е, че църковните сгради не са църквата. Църквата се помещава в църковни сгради. Например, доста отдавна, когато бяхме в центъра на града, се събирахме в съвсем различна сграда. После трябваше да се преместим насам поради трафика, но ние все още сме същата църква. Има толкова много църкви, най-различни видове. И някои от тях изобщо не са християнски църкви, някои принадлежат към други религии, но ги наричат църкви. Някои имат други имена на църквите си и ги наричат така. Когато мислим за това, се сещаме за милиони други хора, които са членове на църкви. Някои са спасени, но не принадлежат към църква. Но какво всъщност е църквата? Много често ние си мислим, към каква църква принадлежа? Искам ли да бъда част от слаба църква или от силна църква? И заглавието на това послание е Силна църква. Вие може да кажете, знаете ли какво? Аз дойдох тук тази сутрин и дори не съм сигурен, че изобщо се интересувам от църква. Вие сте готови да се заинтересувате по простата причина, че Исус казва, аз ще построя моята църква. Матея 16:18. Всяко нещо, което строи Той, трябва да ме интересува. Бих искал да ме интересува и трябва да ме интересува. И сега ще прочетем един пасаж от Писанията, който малко ще разясня, за да не си мислите за това, когато продължим нататък. Звучи малко странно. Но нека да отворим Библиите си на Евангелието на Матей 16 глава и ще прочетем от 13 до 20 стих. След това бих искал да поговорим за характеристиките на силната църква. И така, там се казва следното. А Исус, като дойде в околностите на Цезария Филипова, попита учениците си, според както казват хората, кой е човешкият син? Той говори за човешката страна от живота си. А те отвърнаха. Едни казват, че е Йоан Кръстител, други пък Илия, а други Еремия или един от пророците. Попита ги, а вие какво казвате? Кой съм аз? Симон Петър отговори, ти си Христос, син на живия Бог. Исус му казва, блажен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, но моят Отец, който е на небесата. Пък и аз ти казвам, че ти си Петър и на тази скала ще съградя моята църква и портите на ада няма да я надвият. Ще ти дам ключовете на небесното царство и каквото вържеш на земята ще бъде вързано на небесата, а каквото развържеш на земята ще бъде развързано на небесата. Тогава заръча на учениците на никога да ни казват, че Той е Христос. Сега бих искал да обясня какво Исус има предвид, за да не се чудите, когато стигна до 11-та характеристика на силната църква. Ще се върнем малко назад, където Исус казва на Петър. Според както казват хората, кой е човешкият син? Петър отговаря, ти си Христос, син на живия Бог. И тогава Исус му казва, ти си Петър. Не си го измислил сам, Бог ти го е открил. И му казва, аз ти казвам, че ти си Петър и на тази скала ще съградя моята църква. Сега чуйте внимателно. Исус не казва, че ще построи своята църква върху апостол Петър. Апостол Петър изобщо не е съвършен. Всъщност, той е един от най-обикновените ученици. Веднъж дори Исус му казва, ти си като дявола, махни се от мен. Матея 16 глава, 23 стих. Когато по-късно Петър вече е в църквата, Павел му напомня да се осъзнае. Петре, ти правиш компромис с убежденията си, защото не искаш тези хора да си помислят, че общуваш с езичниците. Галатяни 1 глава 11-16. Исус не би основал църквата си върху несъвършен апостол. Но какво има предвид Той? Ето какво казва Исус, че е основата на църквата, че Той, Исус Христос, е Синът на живия Бог.
Това по принцип е църквата. Да, на това е основана. Чуйте, вземете която и да е сграда, катедрала, храм и каквото и да се случва там, ако премахнете тази истина, че Исус Христос е Синът на живия Бог, тя вече не е църква. Може да е институция, може да е прекрасна сграда, катедрала или храм, но не е църква. Църквата е построена върху истината, върху принципа, че Исус Христос е Синът на Бога. Ето как трябва да се строи тя. Нека сега да поговорим за това, какви са характеристиките на силната църква, на което и да е място, каквато и да е тя. Първата характеристика е да има лидери, изпълнени с духа. Ако лидерите в църквата не са изпълнени с духа на Бога, още в началото тя тръгва със слабост. Защото спомнете си как Исус казва на своите ученици: вие вече сте готови да вършите това, за което ви призовах. И той им дава великото поръчение, Матея 28 глава, 19 и 20 стих. Но им казва: искам да чакате в Йерусалим, докато се изпълните със Святия Дух. Деяния на апостолите, 1 глава. Святия Дух да дойде върху вас. Защото Исус знае, че те не могат да изпълнят призванието си, ако Святия Дух не е с тях, ако не им даде власт, ако не им даде енергия, посока и водителство, за да изпълнят това, за което Бог ги е призовал. Защото, помислете, той дава власт на 12 мъже, но трябва да изключим един – Юда Искариотски, като Матия заема неговото място. След това Исус дава предизвикателство на 120 души да занесат истината му по целия свят. Представете ли си колко абсурдно би звучало това в онези дни? Днес ние имаме радио, телевизия, айфон, имаме всичко. Но в онези дни са разпространявани думите от уста на уста. Исус казва: но вие не сте готови. Не сте готови, докато не се изпълните с духа. И тази истина е в сила и днес. Няма църковни лидери и служители, които могат да извършат работата, за която Бог ги е призовал, ако не са изпълнени със Святия Дух. Тоест не само пасторите, но и всички служители. И ако искаме да имаме силна църква, то лидерите и всички служители трябва да бъдат изпълнени със Святия Дух, да го слушат, да разчитат на Него за посока и водителство, за силата и енергията, за това да знаят как да вършат работата на църквата. Това, което църквите се опитват да вършат, не се случва просто така. Много неща се случват там, но преди всичко лидерите трябва да бъдат изпълнени със Святия Дух и в техния живот да има доказателство, че са изпълнени с Духа. Това, което Павел ни дава в посланието към Галатяните, 5 глава, любов, радост, мир и всичко останало, това е първото. Това е началото. Силна църква. Екипът от пастори и всички служители да бъдат хора, изпълнени с Духа. Второ, те трябва да имат здрава доктрина, която посреща нуждите на хората. Сега си мисля колко много хора ходят на църква седмица след седмица, но никога не носят Библия. Помислете само. Те седят и слушат обикновено 25 до 30 минути. Как ще разберат дали пасторът казва истината или не? А вие имате правото и привилегията и е ваша отговорността да изпитвате всичко. Дали чух истината или не? Здрави доктрини означава, че имаме доктрини, т.е. имаме убеждения, основани на Божието Слово. Те са родени от Божието Слово, произхождат от Божието Слово и ние трябва да научим другите на същото. И да сме здрави доктринално означава да вярваме истината. Някой ще каже: почакайте малко. Ами хората, които не са съгласни с вас. Има хора, които няма да са съгласни с вас и с това, което вярвате. Например, някои хора, които вярват, че можете да се спасите, а след това да погинете. И както и да ги убеждавате, те ще мислят, че ще погинете. И разбира се, ние не го вярваме, защото Библията ни учи друго. Точка. Не ни учи на това, но те все още си вярват в своите тълкования. Това си вярват. Вие трябва да имате лична доктрина. Ето какво вярвам за Исус Христос. Ето какво вярвам за небето. Ето какво вярвам за освещението, оправданието. Ето какво вярвам за църквата. Ето какво вярвам за дявола. Ето какво вярвам за всички тези неща.
Трябва да имате своя лична доктрина, основана на Божието Слово. Ако нямате, някой ще дойде и ще ви научи на нещо абсолютно погрешно. А днес има много фалшиви учения. Няма съмнение. И когато попитате някого какво вярва, попитайте го и защо вярва в това. Ако той извади някоя брошурка или нещо, което някой е написал, кажете: да видим какво се казва в Божието Слово. Така ще разберете какво вярвате и защо го вярвате. И не само това. Вие имате и отговорност да научите децата си на това, което вярвате относно Божието Слово. Когато пораснат, те трябва да вярват като вас. Ако вие вярвате в Божието Слово, техните доктрини трябва да бъдат част от живота им от ранна възраст, защото вие го вярвате. Ще дойде време, когато те ще го изпитат и ще ви кажат: знам какво вярващи, но не съм сигурен какво вярвам аз. И знаете ли какво? Няма проблем. Могат да го изпитат. Ако сте ги учили на истината, тя не само, че ще оцелее, но и ще победи. И разбира се, не трябва да правите компромиси със своите убеждения. Ако една църква е силна църква, то е защото хората в нея имат убеждения. Те не лъжат, не ги задгърбват, а ги устояват. Например, ако убеждението ви е, че не трябва да пиете алкохол, някой ще дойде и ще каже: малко няма да ви навреди. А и Библията и така нататък. А вие казвате: аз знам, вярвам го, но не съвсем. Нищо няма да ми стане. Какво толкова? Не искам да ме смятат за особен. Тогава вие сте направили компромис със своите убеждения. Когато направите компромис с убежденията си, вие задгърбвате това, което вярвате, за да угодите на някой друг или на себе си, като знаете, че е грешно. Например, ако имате убеждение за това с кого да общувате, кои да бъдат приятелите ви, за местата, на които да ходите, нещата, които да правите, как да харчите парите си, вие трябва да имате убеждение за тези неща, с които да не правите никакъв компромис. Църква, в която пасторът прави компромис с Божието Слово, е слаба църква. Когато хората правят компромис със своите убеждения, църквата е слаба. Бог иска силна църква, основана и построена на непоклатимата истина на Словото на живия Бог. И разбира се, има силно ударение върху вярата и молитвата. Ако църквата иска да бъде силна, тя трябва да бъде силна в молитва и във вяра. Ако не се молите, вие няма да живеете благочестиво. Чували сте ме да казвам седмица след седмица, че трябва да започвате деня си на колене. Ако не може да коленичите, седнете на стол, но говорете с Бога. И не само му говорете, не само четете Словото му, но и слушайте. Ако не четете Божието Слово, вие може да се отклоните във всевъзможни неща. Ако четете Божието Слово ежедневно и започвате деня си по този начин, с това вие казвате: Боже, признавам, че имам нужда от Теб днес. Господи, искам да говориш на сърцето ми. Искам да ме водиш през целия ден. Искам да ходя в Твоята воля. И когато започвате деня си така, мислите ли, че Бог няма да отговори на тази молитва? Ще отговори. И ето какво ще се случи. Ще откриете, че понякога, когато четете някой пасаж от Словото, ще си мислите: какво иска да каже Бог тук? Какво иска да каже? Но прочетеното някак се влиза в сърцето ви. И преди да мине денят, нещо се случва и вие си мислите: о Боже, Ти ме предупреди и аз го пренебрегнах. Бог е личен Бог. Той е интимен Бог и иска да работи в живота ви по такъв начин, че двамата с Него да бъдете много близки. Това близко взаимоотношение ще се изгради само когато четете Божието Слово и го попивате в ума и сърцето си. Ще кажете: но има някои неща, които не разбирам. Знаете ли? Продължавайте да четете и ще ги разберете. Продължавайте да четете Божието Слово и Бог ще ви покаже истината. Ще ви покаже истината. Чуйте, Той ще ви покаже истината относно нещата, от които се нуждаете в живота си. Ще ви покаже как да ги постигнете, ще ви покаже къде да отидете, кога да отидете, какво да избягвате, кого да избягвате и как да харчите парите си. Бог е невероятен. Той е най-добрият възможен приятел. И няма да загубите, ако се покорявате на всемогъщия Бог. Просто няма начин. Вярата и молитвата са абсолютно съществени за една силна църква. Където ги няма, тя няма да е силна, защото силата на Святия Дух протича през хора на вяра и молитва. И разбира се, служение на хваление и поклонение. Хвалението ще създаде атмосфера, в която хората преживяват Божието присъствие и се тръгват с ново посвещение да се покоряват на Бога и да му служат.
Това трябва да се случва във всяка силна църква. Богослужение за хваление и поклонение. Ето защо имаме проблем с хора, които проповядват 25 минути. Чуйте, за 25 минути едва ли ще можете да изкарате света от ума си. А на служба за хваление и поклонение ние можем да насочим вниманието си към Бога, а не към проповедника, към Божието Слово и най-вече към това, което Бог иска да извърши в живота ни. Отваряме сърцата си и искаме. Боже, говори на сърцето ми. И мисля, че едно от първите неща, които трябва да направите, когато дойдете на църква, е да кажете: Господи, Ти ме доведе тази сутрин. Искам да говориш на сърцето ми. Искам да ми покажеш какво трябва да чуя. Помогни ми да го чуя и да го повярвам, да го приема, да го приложа в сърцето си. И чуйте, това не е театрална сцена, а място на поклонение. Място, където се срещаме с Бог. Аз се срещам с Него всяка сутрин, всеки ден, по всяко време на деня и нощта, но аз се срещам и с други вярващи. И нещо се случва, когато идваме в Божието присъствие и се събираме заедно с други вярващи. Песните, които пяхме преди малко, всичко това привдига духа ни и влива радост в сърцето ни, когато мислим за това, което пеем и се молим и даваме. Ние се покланяме. Разбира се, когато мисля за всички изброени характеристики на силната църква, това са хора, които са верни и щедри в даването. Вие няма да ги чуете да просят пари. Те не молят, не притискат никого, защото ето какво вярвам. Вярвам, че ако ние сме покорни на Бог и ходим в Неговата воля и път, ако изберем да го следваме, ние ще даваме, защото Божия дух ще ни мотивира. Той ще ни мотивира по една причина, защото иска да се научим да му се покланяме със своите десятъци и дарения. Аз много рядко говоря за това. От време на време някой ме казва: защо не проповядвате за пари? Не мисля, че Бог иска да проповядвам за пари през цялото време. Но понякога обяснявам и предизвиквам, защото има причина, защото ето какво вярвам. Ако слушаме Божието Слово и сме покорни, ако вярваме на Бога и му се доверяваме, ако искаме да имаме силно семейство и да бъдем част от църквата, ние ще даваме. Това е привилегия. Не само да говорим с Бога, но и да кажем: Господи, наистина съм Ти благодарен за чудната привилегия. Знам, че Ти си казал да донасяме десятъците и даренията в Божието хранилище, за да може работата да върви. Малахия 3:10. Благодаря Ти за привилегията да давам. Разбирате ли колко сме благословени и привилегировани да живеем в тази страна? Имаме работа, доходи, имаме семейство, грижим се за децата си. Времената са трудни, ще стават по-трудни, но знаете ли, ние ще бъдем верни в трудните времена, за да позволим на Бог да докаже, че данъците и правителството не променят Божиите дарове. Неговата любов и благодат към нас не ги променят. И чуйте, една силна църква е организирана стратегически, за да постига дадените от Бога цели. Ние имаме детски градини, имаме деца в училищна възраст, тинейджери, младежи, имаме възрастни хора, имаме програми за всяка възрастова група, имаме библейски уроци за всеки, имаме молитвено събрание в сряда вечер. Ние сме организирани за всичко, което ви дойде на ум. Ще кажете: но първата църква не е била организирана. О, така ли? Забележете, например, в началото на книгата Деяния на апостолите в Библията се казва, че никой не е бил в нужда. Деяния 2, 44, 45. Чуйте, ако 3000 души се спасят и няма никой в нужда, някой трябва да е организирал тази тълпа. Може да е бил Петър или който и да е. Исус, например, също е бил организиран. Той казва: искам да нахраните 5000 души. Разпределете ги на групи и ще ги нахраним. Лука 9 глава. И имаха остатък. Църквата е организирана. Организацията е под порокността. Ние се организираме, защото когато дойдете в неделя сутрин, искаме да започнем, когато сме казали, че ще започнем. Това е организация. Когато имаме дълго богослужение, има нужда от организация. Ще пеем, ще проповядваме, ще съберем дарение, ще отправим призив за спасение, ще имаме заключение. Всичко това е организация. И разбира се, в една силна църква хората служат в силата на своите духовни дарби. Някой обаче може да каже: не знам какво е духовна дарба. Нека малко да ви обясня. Нека да прочетем какво се казва в посланието към Римляните, 12 глава, 6 стих. И като имаме дарби, които се различават според дадената ни благодат. Тоест, според Божията благодат и това, което Бог иска да извърши в нас и чрез нашия живот, Той ни дава дарби.
Затова чуйте, Павел казва, и като имаме дарби, които се различават според дадената ни благодат, нека пророкуваме съразмерно с вярата. И той ги изброява. Дар пророчество, дар служение, дар поучение, дар увещание, дар даване, дар водене или администрация, дар милосърдие. Сега ще кажете, как става това? Ето как, когато действате в своята дарба, вие сте най-ефикасни. И второ, когато действате в своята дарба, вие сте най-щастливи. Защото усещате способността, талантите и уменията си. А хората имат различни дарби. Има креативни хора и това са техните духовни дарби. И това е дело на Святия Дух, приложено в църквата. Ето защо имаме хора, които получават, хора, които служат в организацията, хора, които увещават или насърчават. В една църква има много различни дарби. И Бог ни е дал различни хора, които вършат някои неща по-добре. Има хора, които правят неща по-добре от мен. Някой ще каже, какво правите, освен че проповядвате? Аз разнасям вестници, мия коли и още някои неща, но Бог ме е създал за това. И аз съм най-щастлив, когато го върша. Аз съм в най-добра форма, когато правя това. Ако трябва да преподавам в класна стая с 20 души и да ги уча на висша математика, ще бъда пълен провал, защото просто това не е моята дарба. Вие сте това, което сте и трябва да откриете своята духовна дарба. Ще кажете, но аз никога не съм чувал за това. И ще ви кажа нещо. Това е много силен урок, който трябва да научим и който освобождава. Голяма свобода е да разберем какъв е нашия духовен дар. И когато някой очаква да правите нещо, на което Бог не ви е надарил, вие няма да се разочаровате. Силната църква е църква, в която хората работят и действат според своите дарби. Друга характеристика на силната църква са хора, обединени в духа. Една силна църква се състои от хора, обединени в духа. Сещам се за няколко много големи църкви, които се разцепиха и това е просто унищожително. Винаги е пагубно, нещо се появява и разделя Божиите хора. Но помислете какво притеснява хората. Просто казвам фактът, че аз и вие сме заедно и че имаме хора от различни страни по света. Имаме хора от всяка раса, всяка нация, всяка националност и различни езици. Имаме хора тук от нашата църква, които са от 55 различни нации. Аз мисля, че това е невероятно и това е така, защото ние сме тялото на Христос. Ние сме такова тяло или друго тяло, ние сме тялото на Христос. Единство, обич един към друг, взаимопомощ, пазим се един друг, виждаме кой е в нужда и се притичваме. Това е правило на новозаветната църква. Ето защо тя е толкова силна. Ранните християни правят революция по това време и превземат Рим. И това се случва, понеже те стоят заедно и вярват в Божието Слово. Друга характеристика е искрена любов един към друг. И това е част от единството. А любовта издържа. Тя е като лепилото, което държи църквата заедно. Ако седите в църква и погледнете към другата редица и видите някого, когото не може да понасяте, вие трябва да се справите с това пред Бога. С други думи, ако някой не ме обича, знаете ли как ми действа това? Просто си мисля, добре, Боже, какво имаш предвид? И започвам да се моля за този човек. И не след дълго нещата се оправят. Любовта един към друг е смисълът на това, което е Исус. Той казва, аз ще построя моята църква. Върху какво я изгражда? Върху признанието, че Той е Синът на Бога, върху любовта към Него, любовта един към друг. Това е, което Той казва. И разбира се, последната характеристика, която ще спомена, е видение за погиващия свят, което води до изпращане на хора и даване на другите. Църква, която няма видение за света, няма да бъде силна църква. Ако ние очакваме Бог да ни почете и да благослови нашата църква, да благослови членовете и семействата в тази църква, една от нашите отговорности е да изнесем посланието на тази църква в света. Трябва да занесем посланието до всеки народ, докъдето е възможно, така че всеки, който търси истината, който я обича и иска да я намери, но не знае истината, да може да я чуе и да бъде спасен чрез Божията благодат. Новозаветната църква е имала видение за света. Аз знам това, защото сега стоя пред вас като Божие дете. Църквата е била на хиляди километри от тук, но ранните християни не са спрели. Били са гонени. Рим се е опитал да ги унищожи.
Но днес Евангелието е силно и става все по-силно по целия свят. И ето какво трябва да се запитате. Какво представлява силната църква? Аз споделих с вас това, което вярвам с цялото си сърце. 11 много важни характеристики на силната църква. И ето какво бих искал да ви попитам сега. Слушайте ли? Кажете амин. Какво правите, за да допринесете за силата на вашата църква? Членове на тази църква, посетители тази сутрин и всички, които гледате и слушате. Какво правите, за да помогнете вашата църква да бъде силна? Втори въпрос. Ако хората в църквата следват примера на вашия живот, църквата ще продължи ли да бъде силна и плодоносна за Божието царство? Съгласни ли сте, че тази сутрин чухте истината? Добре, ето какво искам да ви попитам. Вие чухте какво представлява църквата. Много от вас са членове на тази църква. Други имат своя църква и много от зрителите имат своя църква. Но аз бих искал да поговоря на вас в този момент. Вие вярвате това, което чухте. Евангелието на истината. Ако сте готови да кажете на Бог днес: Господи, искам да се посветя, искам и аз да имам принос, какъвто и да е Той, за да бъде моята църква силна. Ако сте готови да му кажете това днес, бихте ли се изправили за момент? Ето какво ще кажем заедно. Господи, ние искаме тази църква да бъде силна, основана на Божието Слово и посветена да води при Теб колкото се може повече хора. Амин. Ако сте били благословени от днешното послание, моля, посетете нашия сайт. Помагаме на хора по целия свят да изградят по-дълбоки взаимоотношения с Исус Христос и работим за укрепването на местната църква. Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли е програма на InTouch Ministries. Това предаване се излъчва поради благодатта на Бога и вашите верни молитви и дарения.